Господин Неков. От мен. Изпратих до вас и до господин Фил Хоган, като комисар по земеделието, едно писмо, което е подписано от 15 евродепутата от 11 различни държави членки, от различни политически групи. Като вътре в него настояваме да предложите механизъм за екзит стратегия от санкциите срещу Русия, тъй като смятаме, че трябва да работите за отпадане на руското ембарго. Това излизаме с този призив, тъй като от една страна Русия е един от големите пазари за Европейския съюз, за селскостопански продукти и не бива да страдат нашите фермери заради международно напрежение. От друга страна, по този начин се увеличава конкуренцията в рамките на Европейския съюз, от което пак страдат нашите фермери и ние се чудим какви мерки да измислим тук, за да могат да бъдат стимулираме. Така че смятате ли това да бъде приоритет по време на Малтийското председателство и какви мерки бихте предложили за отпадането на санкциите срещу Русия? Благодаря.